Какво направи? Какво направи? Ей, ще викаш ли ме? Къде сме рожда? Няма лъжа. Я пак си помисли какво ми казва току-що. Смисли? Какво току-що? А така, следващия път да знаеш. Така, здравейте отново в предния епизод на GTA модовете. Покажем този път Hulk мод. В този мод с Hulk може да правите много яки неща, като... Както ви показах, да взимате коли и ги фърляте и... ПУМ! Това... О, сега полицията ни гони. И ти... Си доброволец, добре. Ето към полицията. Мерси, че помогна на... Хората от Liberty City. Предавам се! НАП! Скачи още ли? Скачи още ли? Съжалявам. Малко трудно беше да подкарам този мод. Ще се опитах поне 20 или пъти. Чи? Чи, заминавайте си, моля ви, не сте желани тук. Усмаш! И какво направи като ме взриви с ракета? Само обвисвам. Нали знаеш, че не ми харесва като ме обвисяват? И ти няма да ме харесваш като съм бесен. Кой друг, а? Кой друг? Кой друг? Ти ли беше? Що влезеш през градите, а? Аз мога ли? Fuck you! Що ми тъпваш, че бе? Ей, ей, ей! Не знаеш, копчик? Йоп, как си мисли попадеш? Fuck you! Аха! Чезнете от тука, бе. Особено в че, бе. Се занимава с Hulk. Hulk away! Както виждате, долу има Rage, което означава, че ако е повече Rage, повече Damage прави. И Health-а, което въобще няма значение, защото няма ви бъде скоро, ако ви стрелят само с оръжие. Така че, може да се забавлявате спокойно. Така може да правите, например, зеленото нича, че там ще се приземите. А, така. Оу, оу, ето не иска да го правя. Така, ами друго, освен да си дразните с полицията, не знам. За копчетата с скрова фащате коли, си до тях. Ако искате да замерите нещо точно, дайте дясно копче. А, тук не мога. Ей, тъй. А, тъй, летна много нагоре. Или, например, ето тъй. Учите. Уч факин. Че. Това с базуката жив ли? Не е жив. Хеликоптера ли са възми? Да. Не знам дали има хеликоптер да покажа как се скача и го разбивам. Дръжте всички. О, трипл кил. Ако не е повече. Вече ни гонят 6 звезди, вече. Не съм убил до сега, аз малко съм играл. Значи много интересно, ако искате го изтеглите, ще го сложа в описанието, но... Вот. Малко, така не знам, що се взривяват колите. Защото много... А че сега да карам на скутъч? Няма биш, няма биш, Hulk. Кара скутъч.
Wow. Видите ли ви, когато ще умрете всички? Хус! Оу, не! Колата ми? А, ще ми докара друга друга. А, полицията ли е карата с колата? Чао, чао. Хълк си кара за колата. Че как? Оу. Така. Сори, без искам. Докато си в колата нищо мога прави, така че ще излизам в хазбис. Hulk smash! Много вери... Без... доказателство. Що е било моето, кое мога да следя, да разбера кой съм. One man army... А! А, преди да питате как съм направил мода, много лесно просто трябва да изследвате инструкциите в мода, като го изтеглите в readme файла. Така че, моля ви не питайте такива въпроси. Лесно, аз мисля, че е много трудно, обаче е лесно. Така че, ще е хубаво към някой хеликоптер. Уж 6 звезди мога да. Вау. Ами ще направим... Оу! Окей, го изпратих, той си умемат. Сигурно. Така да пробвам с това. Друже! Аз занимаваш се с тук. Разбраха, че не мога обяд. Така че... Може да скача тук горе, да пълм. Нуп. Той както ще бях супер бързо. Но... Друго не се сещам, мисля, че нямаше. Освен да задържи това, да го помниш на стол. Ела, ела. Аз ще се муши и от другата, кога ще такова. Да. Ще има. О, събор ли има? Те умрява. А не. Значи направи голям грешка. Мъртвец. Фукът LCPD-то е. Нищо не... Те се съм убих. Ами... А, че е се. Скучка. Спълна сила. Ху! Ами, мисля това да е за този епизод от GTA 4 модовете. До нови си харесал и ще се видим в следващия. Чао.